Всеки проси за внимание. Всеки иска нежност. И този постоянно ме преследва. Постоянно тук ми се катери на работното място. Къде си стъпил, бе, живот, смърт, прераждане, карма? Къде си застанал, бе, мъчарок? Вижте, същите сме и ние. И ние искаме внимание, искаме карма, нежност. Но даваме ли я? Показа им ръката си, с която галеше Котарунгила. Показа им ръката си, с която пие топла вода с зеолит. Ето виждате долу зеолита, къде се отложил. Не ми пипай по и не ми мъркай. Само тук ми се даваш мъркане и ми се разхождаш по работното място. Не ми пипай чашата. Не ми пипай чашата, заставай си тук. Една щастлива котка. А всъщност тя не знае, че е щастлива. Котките са много приятни същества. Малка котка още не е порасла. Животно с хоризонтален гръбнак, за разлика от нас. Не пипай от чашата, защото си ме разправи и не ми се разхожди по работното място, защото ми пречиш. Защото ми пречеш да работя тази сутрин. И не ме закачи, и не се закачи и с мене. Добре. И няма да ровиш по цветята. Казах ти, няма да ровиш по цветята. И няма да пасеш цветята. Откакто това нещо е вкъщи, имаме нова грижа, имаме нов маничко. Не ми е тяж цветята, бе. С какво удоволствие се разхожда по бюрото ви? Слезе. Ден за една котка и за нейния стопанин.